добре дошли в турска крепост Меджиди Табия. Турският форт Абдул Меджиди, или така наречената крепост Меджиди Табия, се намира южно от Силистра и е най-запазеният от шесте укрепителни пункта на фортификационната турска система, изиграла важна роля в Кримската и Руско-турската война. Построена е заради необходимостта от допълнително укрепване на крайдунавските градове, когато реката се утвърждава като естествена граница на Османската империя. Крепостта е строена през периода 1841-1853 година с безплатния труд на 300 принудително събрани българи. Главните майстори са от Дряново, а каменоделците са от региона на град Силистра. Меджиди Табия е единствената напълно съхранена в интериор и екстериор крепост от османската епоха в България. Елате и открийте турска крепост Меджиди Табия. Импакт тур. Просто приключение.